Не чакайте да се случи най-лошото. Застраховайте се в Булстрат. Вече и в Добрич на входа на хотел Добруджа. На 26 ноември, здравейте, дами и господа! Вие сте с новинарската емисия на Добруджа днес. Община Добрич продава бившето парокотелно зад блок Пирин за изграждане на гаражи с приземен етаж. Това решение приеха днес общинските съветници на 26-то редовно заседание. Имотът, частна общинска собственост, ще бъде продаден на търг чрез тайно наддаване при начална цена 95 000 лева. Вече има проявен интерес от страна на варненски бизнесмен Светослав Василев. Архитект Емилия Добрева изрази опасение, че е възможно да се изгради 4 или 5 етажна сграда, която не е ясно как ще се отрази на живущите в блоковете наоколо, и предложи да се добави точка в договора сградата да е най-много 2 етажа, приземен и още един. Нека да напишем трета точка в предложенията за решение, но задължава главния архитект да уточни понятието етажен паркинг, като застрояването се сведе до един надземен етаж. Автобус заменя тролейбусна линия 124, решиха съветниците днес. Заместник-кмета Надежда Петкова внесе предложението за промени в транспортната схема на Добрич. Управителят на тролейбусен транспорт е внесъл докладна за трудностите, които изпитва дружеството по утвърдената схема и недостига на шофьори. Архитект Пламен Ганчев да представлява община Добрич в общото събрание на Асоциация по ВиК определиха съветниците. То ще се проведе на 29 ноември. Той ще гласува положително по приемане на регионален генерален план за ВиК, който включва довеждане на вода до Добрич от язовир Цонево. Съветници от групата на БСП поискаха повече яснота, някои дори се усъмниха в отваряне на ниша за добив на шистов газ. За първи път така чувам за това. Аз съм сравнително активен гражданин на Добрич. Откровено да ви кажа, липсата на обществено обсъждане на това ме смути. Може би наистина търся под вола теле, но за мене без обсъждането от широката общественост на начина на промяна на довеждането на водите до населените места в Добричка област, освобождава, ако щете, мястото за добив на шистов газ. По този повод архитект Ганчев обясни, че планът е изложен на страницата на областна управа. С цел избягване на съдебно-делови разноски, адвокатски възнаграждения и начисляване на лихви, ръководството на водоснабдяване и канализация ЕООД град Добрич приканва своите клиенти да заплащат ежемесечно задълженията си. Абонатите, които нямат възможност да заплатят цялата дължима сума наведнъж, могат да сключат споразумение за заплащане на старите си задължения на вноски. С настоящото съобщение ВиК ЕООД град Добрич предупреждава своите клиенти, че при неплащане на просрочените задължения ще се предприеме събиране по съдебен ред. Световно известният цигулар Васко Василев взриви сцената на органова зала в Добрич снощи. Късметлиите, закупили билети още през юли, станаха свидетели на невероятно шоу. Той заедно с майката на Ванеса Мей, Памела, бас-китаристът Денис и групата ХАТ, както и българо-испански оркестър, накараха цялата добричка публика буквално да онемее и настръхне от удоволствие на сетивата. Виртуозът изпълни филмова музика. Звуча музика на Ханс Цимер от филма «Гладиатор», част от която е използвана и в саундтрака на «Карибски пирати». Музика от няколко класически уестърна, творбата на Енио Мариконе от култовия Професионалистът, не бе пропусната и познатата на всички мелодия от класиката «Кръстникът». Мелодиите по новите серии на Джеймс Бонд, хитове на Абба и други.
В рубриката ни видеоновини можете да гледате част от концерта, който беше изнесен в зала Добрич. Кризата не е причина да се лишавате. Тера Кредит е насреща. Бързи кредити, ипотечни кредити, лизинг, одобрение до 1 час. Следва информация от полицията. Обраха автоработилница в квартал Рилци. Кражбата е извършена чрез взлом през нощта на 24 срещу 25 ноември. Задигнати са заварачен апарат електрожен, 2 ъглошлайфа и машинка за дърва. Зачестиха и кражбите на домашни животни преди празниците. Вчера в полицията в Генерал Тошево е получено съобщение за извършена кражба на 5 овце. Неизвестен извършител е проникнал в частен двор, намиращ се в село Изворово, и от стопанската постройка е откраднал домашните животни. 3 агнета пък са задигнати от къща в тервелското село Кладенци вчера. Извършителят не е установен. Камери на полицията ще следят скоростта по булевардите Добруджа и 25 септември, утре 27 ноември. Кои ще са наблюдаваните участъци от цялата област, можете да видите в сайта ни и рубриката Събития. Такива бяха новините от днешния 27 ноември, дами и господа. Бъдете с нас и утре!